правиш сега, Марти? Разкажи какво правиш сега. Чакай още направих. Хайде сега да се видя на... Слагам сам пък костенурка на Павлик до тях, защото... Покажи ми къде е костенурка. Ето Тук си направила една малка костенурка до детето Марти, на ролерите, братчето Ради и една малка костенурка се разхожда. Да, защото така си имаш животи, да ябата си имаш живот. Я разкажи какво направи, какво представлява композицията. Има понякога и костенурки. Чакай, искам да спреш Миро и да разкажеш. Аз направих 7 композиции, които представляват и разказвай. Които представляват... Първата направих 4 работи. Втората направих първо 1, после 2 и после 3 работи. Те станаха даже 7 работи. Сега разкажи какво включва първата композиция от 4 работи. Тук мене гледа. Първо направих човек, после камион, после пати, и после калуца, и после едно дете, и после бачето, как гледа, и после костенурка, така гледа, и бачето как се седи и чака баща си. Олег. Да. И чака баща си. Ой, хай сега да се видя на Кайпчо. Много си талантлив ти, много те обичам. Хай сега да се видя на Кайпчо. Ама няма да си толкова нетърпелив. Седни тук и ще изчакаме малко да си поговорим и тогава ще се видиш. Не е хубаво да си толкова нетърпелив. Щастлив си, когато правиш такива композиции? Да. Защо си щастлив? Защото много композиции си правя. И ти е приятно ли? Затова ли си щастлив? Да. И си щастлив, защото и мама ги харесва и ти се радва? Да. И баба ти също? Да. Да. Погледни ме. Сега ще гледаме двамата клипчето. Много те обичам. Кажи колко ме обичаш. Дето толкова те обичам. Кажи колко ме обичаш. Така до гърба те обичам. До гърба. Кажи колкото целия свят. Колкото целия свят те обичам. Аз пък те обичам колкото цялата галактика. Да. А ти колко ме обичаш? Колкото... Цялата вселена. Цялата вселена. И аз те обичам колко цялата вселена. Хайде сега да се видя на Кайп. Хайде! Сега.